20 милиона евро ще бъде участието на България. Това е една изключително важна инициатива, която върви по посока север-юг. Това са вертикалните коридори, в които водещо място имат колегите от Полша, Съединените щати, прибалтийските държави и стигат през България до Гърция. И разговарях с колегите от другите избраните държави, Литва, Латвия, Естония, Унгария, са внесли в този инвестиционен фонд по 20 милиона евро, такова им участието на България.